Ах, истината. Вековечен враг на спокойствието и виновник за безброй разбити сърца, както и за прекратени приятелства. И после лъжата. Сладка, мека, като балсам за ушите, носеща утеха и сигурност в един свят, пълен с жестокост. Кое е по-добре? Да си смел рицар на истината или ласкателен лицемер, който винаги знае какво точно искат да чуят околните? Да казваш истината е като да избереш най-трънливия път към щастието. Хубаво е да бъдеш честен, но нека бъдем реалисти. Кой в действителност иска да чуе истината? О, разбира се, всички твърдят, че ценят честността, но в момента, в който им кажеш, че новата им прическа ги кара да изглеждат като катастрофа, те магически забравят това свое твърдение. Примерно, ти казваш на шефа си, че неговата стратегия за повишаване на производителността е безсмислена. Ти си направил добро дело, нали? Сигурно си заслужил медал за кураж. Не, най-вероятно си заслужил разходка до отдела HR, Human Resource, а после и до вратата. Да лъжеш е изкуство, което много малко хора успяват да овладеят до съвършенство. Има нещо толкова утешително в това да казваш на хората точно това, което искат да чуят. Те се чувстват добре, ти се чувстваш добре, светът върви по своя сладък, измамен път. Какво може да бъде по-добро? Всъщност, да лъжеш е като да играеш шах. Трябва да мислиш няколко хода напред. Като кажеш на приятелката си, че новата й рокля я кара да изглежда като супермодел, ти не само избягваш драмата, но и печелиш нейната вечна благодарност. Единственото, което трябва да правиш, е да се увериш, че никой няма да разкрие твоята малка лъжа. Лесно, нали? В реалността на днешното общество, истината и лъжата са като две страни на една и съща монета. Те съществуват едновременно и са неразделно свързани. Истината може да бъде болезнена и трудна за приемане, докато лъжата предлага комфорт и илюзия за сигурност. Но в този свят, където социалните медии и масовата комуникация са толкова влиятелни, границата между истината и лъжата е често размита. Социалните медии са може би най-голямата сцена за лъжи в нашето време. Всеки профил е внимателно куриран, всяка снимка е внимателно подбрана и филтрирана. Всяко мнение е внимателно формулирано, за да получи най-много харесвания и споделяния. Истината е рядкост в този свят на илюзии. Хората представят идеализирани версии на себе си, създавайки фалшива реалност, на която другите да завиждат и да се стремят да постигнат. Колко пъти сте виждали снимка на приятел, който изглежда щастлив на ваканция и сте си мислили, какъв прекрасен живот води. Но зад тези снимки може да се крият несигурност, стрес и дори депресия. В социалните медии истината често е жертва на желанието за социално одобрение и признание. На работното място лъжата е почти необходимост. Можете ли наистина да кажете на шефа си, че последната му идея е катастрофална? Можете ли да кажете на колегата си, че постоянните му закъснения ви изнервят? В повечето случаи отговорът е не. Вместо това хората използват тактични лъжи или ефемизми, за да избегнат конфликти и да поддържат хармонията в офиса. Това не означава, че всички са неискрени или лъжливи. Просто хората са научили, че понякога истината е твърде сурова и може да доведе до нежелани последствия. Затова те избират да смекчат своите думи или да премълчат определени факти, за да запазят добрите отношения и професионалната си позиция. В личните взаимоотношения истината и лъжата също играят важна роля. Всички знаем, че честността е основа на всяка здрава връзка.
но има моменти, когато една малка безобидна лъжа може да спести много болка и неразбирателство. Например, когато партньорът ви пита дали изглежда дебел в тези дънки, честността може да не е най-добрият подход. Лъжата в личните взаимоотношения може да бъде деликатна тема. Малките лъжи, които избягват нараняването на чувствата на другия, могат да бъдат приемливи и дори полезни. Но когато лъжите станат големи и постоянни, те могат да разрушат доверието и да доведат до разпад на връзката. С оглед на всичко това, струва ли си в днешно време да казваш това, което мислиш, или е по-удачно да казваш това, което околните искат да чуят? Истината е, че няма еднозначен отговор. Всичко зависи от контекста и от това какви са вашите цели и ценности. Честността е важна, когато става въпрос за основни ценности и дълбоки връзки. Ако не можете да бъдете честни с хората, които са ви най-близки, тогава връзките ви са изградени върху нестабилна основа. В тези случаи да казвате истината, дори когато е трудна, може да укрепи доверието и да задълбочи връзката. Честността е също важна в ситуации, където истината може да има значителни последици. Например, ако виждате, че нещо нередно се случва на работното място или в обществото, вашето мълчание може да позволи на проблемите да продължават и дори да се влошат. От друга страна, има много ситуации, където тактичната лъжа може да бъде по-умният избор. Когато истината е маловажна и може да причини ненужна болка или конфликти, една малка лъжа може да бъде по-добра опция. Това не означава да бъдете нечестни, а да бъдете внимателни и съобразителни с чувствата на другите. Социалните ситуации често изискват този вид тактичност. На партитата, в разговори с познати или в ежедневни взаимодействия, лека окраса на истината може да направи живота по-гладък и приятен. В крайна сметка, изборът между истината и лъжата е въпрос на баланс. Истината е важна и ценна, но също така е важно да бъдем тактични и съобразителни с чувствата на околните. В свят, където границите между истината и лъжата често са размити, умението да различаваме кога и как да използваме всяко от тях е ключово за успеха и благополучието ни. Така че следващият път, когато се чуете дали да кажете истината или да предложите малка лъжа, помислете за контекста, за чувствата на хората около вас и за дългосрочните последици. Възможно е най-доброто решение да се крие някъде по средата, между суровата истина и сладката лъжа. Да, има някои предимства да бъдеш честен. Например, не трябва да помниш какво си казал и на кого. Това е особено полезно, ако имаш памет на златна рибка. Също така, хората може да те уважават за твоята честност. Може би, понякога, вероятно в някой алтернативен свят, където хората не са толкова чувствителни. Освен това, честността може да доведе до истински дълбоки връзки. Когато хората знаят, че могат да разчитат на теб за истината, дори и да е болезнена, те може би ще те оценят повече. Разбира се, това може да отнеме десетилетия, през които ти ще живееш в самота. Но хей, всичко заради честността, нали? Лъжата от друга страна предлага мигновени ползи. Хората те харесват повече, когато казваш това, което искат да чуят. Животът ти е по-малко драматичен, по-малко конфронтационен. Имаш повече приятели, повече социални покани, повече възможности. Лъжата е като да живееш в свят пълен с памук и роси. Ти създаваш своя собствена реалност, където всичко е красиво и приятно. И нека бъдем честни, кой не би искал да живее в такава реалност? В крайна сметка, може би лъжата не е толкова лоша, може би тя е необходимото зло в едно общество,
което е твърде крехко, за да понесе бруталната честност. Може би лъжата е този малък необходим компромис, който правим, за да поддържаме социалния мир. Но, разбира се, всичко това е въпрос на гледна точка. Някои хора може да смятат, че честността е висша ценност, за която си заслужава да се бориш, дори и с цената на социална изолация. Други пък може да предпочитат сладката утеха на лъжата, която им осигурява приятели в кавички и спокойствие. В крайна сметка, изборът е ваш. Може да изберете трънливия път на честността или меката постелка на лъжата. Само не забравяйте, че в този свят, пълен с лицемерие и фалш, истината често е най-голямата лъжа, която разказваме на себе си.